кани да пиете не просто кафе, а истински ароматен шедьовър с всяка чаша. Само сега кафе-машина Нескафе Долче Густо Пиколо струва само 169 лева. При това с включени цели 96 капсули ароматни еспресо напитки Нескафе Долче Густо. С кафе-машина Нескафе Долче Густо от Техномаркет вашето кафе се превръща в модерно изкуство. Техномаркет. Хиляди приключения на едно място. Телевизия, интернет, игри, приложения, заблагяващо изживяване на голям екран в домашни условия с новите смарт телевизори от LG. Улеснена навигация, по-голямо забавление. LG Smart TV. Само сега от Техномаркет. LG 3D Full HD телевизор с 500 ГБ хард диск и саундбара за повече забавления. Техномаркет. Технологии. Подготви се за лятото с вълнуващия Samsung Galaxy Core. Обедини личната и служебна кореспонденция в едно с Dual SIM и удвои удоволствието от сърфирането с бързия двуядрен процесор. Направи най-ярките снимки с него само за 349 лева в Техномаркет и вземи оригинален аксесуар с минус 20% отстъпка. Техномаркет. Страст. Емоция. Smart 3D телевизор от Техномаркет вече звучи като отличен коледен подарък. Изберете 42-инчовия LA640 само за 1049 лева или на изплащане с 0% лихва. Празниците са по-весели с Техномаркет. G500 на Lenovo ви дава много забавление и почти безкрайен хард драйв от цял терабайт, за да архивирате всичките си филми, музика и снимки. С мощна видеокарта и инсталиран Windows 8.1 можете, разбира се, и да учите или да работите. Защото Lenovo G500 прави всичко и то много добре. Техномаркет. Технологии. Започнете новата година с нов лаптоп Toshiba Satellite с новият Windows 8 и Toshiba True Bright HD екран с No Matter What гаранция сега за 699 лева, а при покупка на изплащане от TBI получавате ваучер с 10% от стойността на продукта. Празниците са по-весели с Техномаркет. Бързо и лесно решение за вкусна семейна вечеря. Новият Philips Multicooker идва с нови функции за създаване и запаметяване на любими рецепти, както и с повече предварително зададени програми. А 3D технологията на загряване гарантира винаги вкусни резултати. Потърсете Philips Multicooker в най-близкия Техномаркет. Весели празници с Техномаркет. Трябва ви нов модерен таблет с Wi-Fi, то пък е време и за нов смартфон. Ето решение и на двата въпроса с един удар. Перфектната двойна оферта на Техномаркет и Lenovo. Мултимедиен таблет с 4-ядрен процесор и нов смартфон Lenovo на невероятната обща цена от 279 лева. Разбира се, само в Техномаркет.